Ли си, ай, давай реди да играем. Бърка ли са, ако влезем по-късно в боксфайта? Ти чуваш ли ме през играта? Я кажи нещо, Нещо. Включи си микрофона. От играта чуваш ли ма? Ай, мен вече ме зарежда. Сега по-добре ли ме чуваш? Ай ми кажи. Тервеле. Не, пак казвам. Ама сега по-добре ли ме чуваш от преди малко? Той се малко така. Ай, стартвай. Аз без исках излязох от Fortnite. Мен ме кикна от Fortnite. Ай, инвайтвам те. Чуе? Я спрати реквест. Ехо. Да. Инвайтнах те. Не прати пак реквест. С кой? С кой дали съм още приятел? Второ. Ай, брат, да загреем малко да ходим. Аз влизам на червено. Ига ще стартват. Ела бокс 1-1.
Чакай, аз ще стартна. Готов? Я за малко не ме уби. Казвай кога си готов. Ама без да им си, защото е гадно. Без какво? Без да им си, защото е гадно. Да бе, аз не съм токсик. Аре брат, ми искам си кликовете. Чай, че брат си мислям кликовете. И както фулбокснах, исках да те пипна. Помниш, когато учих да билдиш на такова? На компютъра. Чакай, не съм готов. Мисля, чай, ще тръгнах да ти едитвам. Ама човек, знаеш кое е гадното? Кое? Че не мислям. Не, че промениха помпата. Кое са променили? Промениха демиджа. Преди на хетка беше 203, а пак сега на хетка беше 185. Ти ми вляза в бокса ли бе? Аз не те видях. Братка, за 3 месеца не съм играл, добре ли съм? Да. Аз тук не си бях наредил оръжията. Аз съм си го пуснал да си ми ги нарежда. Аре брат, не ми дай да идвам. Брат, ти билдиш много по-бързо като мене, ама аз не мислям, защото. Човек, аз тук си набих хетка, но не го зачист. В кога ще играем на турнамента? Сега я изчакай малко. Стой малко. Брат, ти тук седиш и ми кемпиш главата и пак да убивам. Аз тук си понаредих оръжията, аз забравих. Ти записваш ли? Да бе, записвам. Ма ще едитвам. Аз си предлагаме сега той и още един рунд и отиваме да играем истински матч, нали, да ходим да си текаме турнамента. Анкет после или на батъл? Да ще текаме турнамента и сега. Той е 7 часа. Сервер, той вече е 7 часа, брат. Да левкаме ли? Не това е той да го изиграем, да левкаме.
Пусни ма. Левка. Надявам се си забрал. Да си приберем забрах няколко 7 пресни ключта. Той не е излязъл май. Откъде трябва да пусна. Да, но че след 54 минути. 54? Да. Ай малко ранкет. Не. Аз съм бронз 3. Аз съм бронз 3, сега ще кажа. Аз съм бронз 3, обаче да не играем ранкет. Защото пуска много на бронз 13 ще играе. Я, ме чакай да отида до туалетна и се идвам. Тук съм. Къде кацаме? Чакай се. Скачай. Тук ще убием Петър Грифин. Пешо? Ще убием Петър Грифин да вземе медалон. Ти или аз? Да, и аз, защото ако умра ще ма хилни. Не, по-скоро ти вземи медалона, Що да бос лап? Не, защото ще имаш повече хилт, пък за мен е митик помпата. А той Пешо къде седи? А? Ама дай да не го убием, защото мога да такова. Ама къде? Я дай не съм жито. Не, аз имам. Ей, ти помпата, ирвеле. Аз имам. Сиго. Да вземеш минера. Аз имам. Аз имам някакъв рис. Твит ми да, кой ти рис. Я го дръпни, я да го видя. Чакай, дай, пускай. Пускай го до край. Докато не стане на 100. Дай 100. Може малко по-друго за помпа, но малко.
Колко патрони имаш за помпа? 16. Добре. Щита за кой е? Щита ти го взимай, аз ще взема и ти. Добре. Аз ти вляза да ходим да убиваме Пешо. Аз нея я взех. Коя? Той е дето на филма с него. Айде ходим да търсим Пешо да го убиваме. Ай. Ела в шахта, ела в шахта. Що? Тука. Давай. Сега при Пешо ли отиваме? Сигурно не. А, трябваше на спалня другаде. Чакай, стой, нека сме. Не. Добре, ела да следваме. Да вземем тука. Габи идва в шахта. Стой шахта, тука. Абе, добре, идвай тука. Има къде съм аз тука. Да, да. И чакай, че ми пишат. Колко да напишеш? Пази ма, моля те. Защо? Майче зоната идва. Ела, Чакай. да видим боса. Айде точно. Чай си ще реплеивам се с една. Добре, идвай и следвай ме. Къде е Пешо? Няма да го видим, защото ще идва зона. Ама фърми мац по пътя, бе, брат. Я виж блока къде е. Не идва. Как не идва? Това да ти кажа. Той на малите си кеш влязва. Моля те, не троши за малко буса. Но аз не го труша. Давай. Чакай, аз стой. Е, там е имало хора. Ще пускаме ли или? То там няма хора. Ама имало. Ама имало, ама няма сега. Ще пускаме ли или? Ай, дай да пускаме за стих. Как е по-правилно? Да пускаме или да ръшкаме? Дай първо да лутнем тази къща. Ама дръж помпата под ръка. А, тука. Чакай, че аз нямам място къде си. Майко, те не са взели тука нищо. Я вземи е това. Вземи биг пода.
Чакай, взимам снайпера. Имаш ли патрони за снайпер? Да, давам ти. Може ли? Да, ей всичките ми. Добре. Добре, аз ти предлагам. Чакай, стой си. Айде на някъде. Влак, качи се на влака. Влакът. Чакай, стой секунда. Не, той влака няма пък да мине от тук. Добре, да ходим. Ай, нагоре ли сме? Той влака няма как да дойде тук. Добре, дай да ходим към зона. Ай. Не се да маркна. Откъде? А, да. Не ти казвам, че се реплейвам с една. Ай, термине. Гегата, лав гегата. Куда? Да, така се стрелят. И аз спри. Ако има помпа, поза мене. И аз имам синя помпа без това. Чая да са боксим. Някой да има снайпер. Я построй 2 стени. Построй още една. Нямам материал. Yes. Трябва да ходим да лютваме. Чакай. Аз имам. Чакайте. Да. На мен за сега абсолютно целият лут ми е такъв син. Ивай го паска. Да, ти карай. Не, ти карай. Чакай, слез. Ти карай. Оп, стрелят на По нас ли? там. Ела, следвай. О, ес, моят снайпер има най-добрия скоп за снайпера. Аз се ръшкам. Той малко материал събери като мене. Ма чай, аз ще го ръшкам. Но не знам къде е той. Его. Мъркни го! А, взях. Дед? Нок? Убит? Коронка! Не. Бе, аз ги ноускопвам. Аз на точно бях хетки ноускоп. Двамата ми. Идвам! Няма да ги бежи, ай! Двамата ги убих. Браво,
Направиха ми 3. И ме оставиха точно на едно. Пазима, точно на едно съм. Донеси ми хилове. Благодаря. Брат, донеси ми спешно един медкит. Чакай, стой. Съм брат точно на едно ети метки да е етил. Телвеле. Дай ми медкит бързо да съм медкитвам. Няма медкит. Ей го е там, маркнал съм ти го. Чакай. Само не ми взимай щита. О, добре, 100 съм. Брат, им беше най-напеченото. Ти видя ли? Те ми влязоха 3 в 1, бе, брат, аз ги убих. Лапка да лутим тос. А то тук няма лут, аз го взех, да. Брат, патроната ми... 156 патрона за помпа, брат. Аз имам 101, колко да маци имаш? Какво? Колко маци имаш? Брат, един приятел иска да джойни партито. Аз с всички 500. И аз. Максното. Един от моя клас иска да джойни в Туито. Да го има. Не му приемай. Абе, Цасасков, познаеш ли са? Да, той ще идва в моя... Да, знам го, той дед мяза... Он е дед мяза на плъх. Чуй, той е на 5 клас ли? Да, бе. Чакай, стой. Чакай, Габи, ама пази. Пазята. И сайдвам. Ай, тръгваме към зоната. О, да, тръгваме към зона. Влак, айде да го фащаме. Ама той не е към зона. Към зона е. Ще ни заведе до зоната. Аре, две. Аз не го фана, ама нищо. Аз успях. Аз хаквам честа. Ай, сега тук слизаме. Добре. Я ме изчакай малко. Майко, значи колко? Остават 10 бута. 5. Аз пък значи ние остават 8 човека. Оф, не ми се смята. Още 4 дулта остават. Да, 4 дулта. Дай да кемпим. Ай, аз оставам тук и не мърдам. Ара, давай напреде! Аз оставам в оня храст. Ако ми кажеш, аз вече не съм в зоната. Има човек ли? Къде бе? Ти викаш? Няма човек. Добре, ела. Ма ние вече някъде да кемпим. Ще правим ли Виктори тази игра? Правим, Виктори. Правим. Ако го направим, аз съм Виктори с коронка. Аз съм про... Ай, горе! Горе извай. Горе, да. Ма там тъмън ще извай, идват и хора към нас тъмън. Тъмън ще се покаже кои са най-добрите на Fortnite. Са най-добрите... плеери в България. Брат, идват, примери са. Его, аз го видях, его. Еге, там са. Не дей още.
Минус 29. 29 лайте. Аз му бикини 110. Хетка или? Не. Там има един. Чай да си хъбя патроница за губ. Брат, аз май малко не издадох. Ще ги ръшкам или? Не, чакай, стой тук. Едното долу умря. Опа, един дет. Останахме 3 дулта. Да. Там има медалон. Зоната идва към нас. И аз трябва да тръгваме. Чакай, стой. Ма зоната ни след 40 секунди трябва да минем 300 метра. Ай, тръгвай. Чай подготвя пумпичката. Там се бият. Брат. Бягай към зоната. Че играя ранкет съм Unreal. Не, че си остават 2% до Unreal и да. И... Горе на холма, отгоре. Съм играя също най-добрият човек в света. Брат, аз съм потен, бе, аз съм потен! И аз съм потен, ръцете ми се хлъзгат. И моите, аз мога фага мишката добре. Първата ми игра на Fortnite на PlayStation на Victor Royale. И моята. Ръцете ми се бяха набръчкали. Не си шегувам, ръцете ми се бяха набръчкали. Ти не си реален. Ние май ще спечелим. Чакай, боксни се ли са боксни? Те къде са? Ей, там долу са, там. Ние май ще спечелим, зоната ще ни спечели победата. Брат, тя зоната ще ни спечели победата, аз го усещам. Едните са в храста. Кой е храст? Я маркни кой. Чакай, мислиш някой да отзад. Не сме са бокснали. Кажи в кой е храст, я маркни кой е храст. Още един човек остава. Его, там е! Пушкаме го! Внимайте зла, пушкаме го! Пушкай го! Ето го, Коста, маняче. О, маняк! Ало! Мачкай! Мачкай, брат. I say, why food keep what the way. Ha! Ботки! Поставяме мишки! Лоби. Айде! Мачка! Искаш сега той да приключваме видеото и да пуснем стрим. Айде, мачка, та спитка! Ай, не креница. Давай 10. 2 пъти 10. Аз знам. Нищо няма да стане. Давай 2 пъти 10. Каква оценка даваш на играта? Ай сега да... Сега... Айде играем на креница. И хора, тук ще приключва нещо.